На 1 юли, петък, с тържествена церемония в Новотел Пловдив бе ознаменувано дипломирането на випуск 2011 на частен професионален колеж Делта. Преди 20 години, благодарение на Международната асоциация за образование и развитие Делта, в България бе промотирана и трайно се утвърди институцията на професионалните колежи. Верига Делта колежи винаги се стреми да даде кадри, които се реализират в професионалната си сфера, като хотелиерство, ресторантьорство, козметика, спортен масаж. Има доста нови специалности, които отговарят в момента на изискванията на работната среда. Професионалното обучение в България вече е постигнало доста високи резултати. Всяка година има все нови и нови неща и ние се стремим към това да ги постигаме. Спазваме изискванията на Министерството на образованието, динамични сме, кадрите ни съответно са динамични, задочно, редовно обучение. Пожелаваме на нашите кадри, които се дипломират днес, да се реализират в работната си среда и да поженат успехи. Днес колежите Делта, София и Пловдив са най-големите частни професионални колежи в страната. Всяка година те вливат в реалната икономика добре обучени кадри в най-динамично развиващите се сектори на националното стопанство. Гости, приятели, преподаватели и лично председателят на Международната асоциация Делта Константинос Карканяс пожелаха на добър път на випуск 2011.